Уважаеми дами и господа, уважаеми колеги общински съветници, уважаеми приятели, след направеното преброяване на бюлетините в урната бяха открити 17 класа за Атанас Славчев Стоянов и 10 класа за Кирил Андонов Отев. С това обявявам за избран господин Атанас Стоянов за председател на общински съвет. Уважаеми си областен управител, уважаеми си председател, уважаеми колеги, господин кмете, най-напред да поздравя отново всички нас с положената клетва, да благодаря на тези всички, които приеха моята номинация за председател на общински съвет. Искам да ви кажа, че наистина всички ние тук печелихме вота на избирателите преди няколко дни и именно погледите на съданството общественост е насочена и фокусирана върху нашата дейност. И в тази връзка призовавам всички тук присъстващи, лицето на кмета на общината и всички общински съветници, колеги общински съветници, да бъдем на висотата на отговорното място, на което сме избрани и да оправдаем доверието, с което те ни дадоха. Разбира се, това е чест и престиж за всеки един от нас да бъде общински съветник, но наред с това, преди всичко, то е отговорност. Отговорност към жителите на община Сандански, отговорност към съответните институции, отговорност и не на последно място, разбира се, отговорност към нашата съвест. И в тази връзка отново, както и преди споменах, нека не забравяме тази клетва, която давахме преди близо час, тя да не бъде само един формален акт, а наистина със своята съвместна дейност, бъдеща и в кореспонденция с работа на кмета на общината, в кореспонденция с общинска администрация, за да направим така, че наистина общината Сандански в следващия 4 годишен мандат да бъде една още по-развиваща, още по-просперираща община за благото на жителите на община Сандански. Още един път ви благодаря.